Много блясък на шоуто за видеомузикалните награди на MTV в Лос-Анджелес. Големият победител с 4 отличия е американската изпълнителка Тейлър Суифт. Тейлър Суифт получи най-голямата награда за видео на годината за Bad Blood. Клипът представлява истински женски екшън с участието на звезди като Селена Гомес, Джесика Алба, Ели Голдинг, Синди Крофърд и още много други. Приемайки наградата, Тейлър Суифт деликатно не спомена нищо за истинския смисъл на сюжета му. Злите езици твърдят, че той е предизвикан от враждата и с нейната колежка Кейти Пери. Знам, че много се говори за това видео и смисъла на този клип. Аз съм щастлива, че през 2015 живеем в свят, където момчетата могат да играят роли на принцеси, а момичетата да бъдат войници. Тейлър Суифт спечели общо 4 отличия, сред които за най-добро поп-видео и най-добро изпълнение на жена за клипа Blank Space. Наградата за музикално видео, изпълнено от мъж, отиде при Марк Ронсън за Uptown Funk с участието на Бруно Марс. Ники Минаж получи наградата за най-добро хип-хоп видео за Анаконда. Водеща на церемонията в Лос-Анджелес беше скандалната британска певица Майли Сайрес, която смени на няколко пъти оскъдното си облекло. Сред запомнящите се моменти на церемонията в Лос-Анджелес беше изявлението на рапъра Кание Уест, че през 2020 година ще се кандидатира за президент на Съединените щати.